В съмнение, Мадуро не е президент на Венецуела, той не е признат дори от Европейския съюз, който се опита някаква разкрачена позиция да вземе и по този въпрос. Най-много тук се цитира и се пускат жалейки за международното право. Това е много смешно, защото нека си го кажем, ние сме го казвали в предишни епизоди, международното право винаги е важало само за тези, които не могат да си позволят да го нарушат. Тоест, за съжаление, държави като България. Никога и ООН, за която Бошняков каза, и международното право не са спрели, която и да е държава да нахлуе в друга държава, ако това отговаря на интересите им. Но международното право винаги в цялата човешка история, доколкото е съществувало от най-древни времена до модерното международно право, за което се говори сега след Втората световна война, е зависяло само от едно единствено нещо. Това, както и всяко едно право, да има някой, който да може да го наложи. Нали, това ще е пак с Романа на Римската империя, дали ще е пак с Британика, дали ще са великите сили, концерта на великите сили в по-близки времена, или след Втората световна война пак с Американ. Без този гарант, този хегемон, който да наложи това право, то се разпада.